Така, уважаеми зрители, добре дошли отново. За вас седмица по-късно, за мен... Да, също с миналата седмица записвах, както и да е, няма значение. Днес ще ви представя една истинска красавица, една машина, която от много време нямах търпение да дойде време да ви представя, а именно Olympia SM7. Истинска, красива, прекрасна машина от класическата епоха, 60-те години, ако не се лъжа беше. В едно прекрасно състояние и много рядка на българския пазар. Беше някъде септември месец, когато видях тази машина в акаунта в Базар БГ на един пловдивски антикварен магазин. И веднага я фиксирах. Макар че причината, поради която го фиксирах, беше, че естествено Olympia, Вилхелмскафенска Олимпия с кирилица по българска литерация. Това е рядко. Доста рядко. Моментално я фиксирах, но все пак бавех дълго време. Няколко заплати я бавех, може би повече от месец я бавех. Сега не бих го направил. Но тогава го направих и беше прекрасно, че няма изпуснах, защото беше истинска придобивка. Както казах, кирилица по българска литерация. SM7 е модела от 60-те години. Една абсолютно класическа Олимпия от Вилхелмскафен, от първата им епоха в Вилхелмскафен, когато виждате логото, старото лого. Логото много подобно на оригиналното лого на Олимпия от Ерфурт, от преди разделянето на фабриките, на Оптима и Олимпия. И с това лого остава много скоро след тази машина. Логото е сменено с това модернистичното лого, което ще видите с което ще видите следващата седмица за вас, когато видите ревюто на SM9-ката. Мисля, че SM9-ка не е от SM8, както и да няма значение, това ще го уточним в следващото ревю. По-късно това лого изчезва и Олимпия придобива от по-модернистичен дизайн, който на мен лично не ми харесва. В такава степен. Това е класика. Абсолютна класика. Какво виждаме? Нека да уточним основните функции. Така. Освобождаването на каретата. Виждате двустранен бутон. Междурелието. Тук. Освобождаването на запчатата предавка действа се само от ръкохватката. И издъпвате тази и натискат бутона тук. И така се освобождава запчатата предавка. Палеца. Стандартна настройка на междурелието. 0, това също е освобождаване на запчатата предавка на нулата. Един ред. 2 реда. 3 реда. При мен стандартно стои на 2. Освобождаването на листа. Комбинираме с освобождаването на запчатата предавка, дали се върти валика свободно, горе-долу. Така, това са подравнителите, това е релсата отзад с линейката, тук си има показалчета, къде точно се пада. Това е подравнителя за листа хартия, щеката. Това е за освобождаването, за връщането на таблациите. Телескопичен подпора за хартията. На каретата нещата ги уточнихме. Така, тук виждаме неща, които после изчезват при по-късните поколения, при SM9 специално го няма. Таблацията. Малко трудно се движи каретата, но принципно работи. Има ги бутоните плюс и минус, които при по-ранните поколения до тук ги има, след това изчезват. След това остава само таблацията, само с един клавиш тук. Връщането на каретата надясно, работи. Дизайн е с повдигане на каретата, това нещо се променя много скоро след това. Мисля, че при SM8 не съм сигурен, би трябвало да се променя вече. В общини това е последният дизайн на Олимпия от Вилхелмскафен, който използва дизайн с повдигащата карета. След това вече това нещо се променя. Заменя се с дизайна тип кош. Така, тук виждаме превключател за силата на натиск. Интересно ми е дали той е действителният превключател за силата на натиск или е само фасон. Защото в повечето случаи наистина е така. Въпросът е как да подхвана този капак
Тук има ключалка на каретата, между другото, обаче тази ключалка, да, всъщност не е скрит. Да. Макар че явно не работи пружинката, затова не съм забелязал, че присъства. Принципно, ето това нещо. Това нещо е освен ключалка за каретата, това е блокаж на модула с буквите. И би трябвало да бъде ключалка за каретата. Тук си има палче, което се включва, което трябва да се заключи в релсата на каретата. Само че явно пружинката му е слаба и не може да се пъхне до край. Затова въобще не съм го забелязал, че съществува това нещо. Ще да кажа, че SM9 има ключалка за каретата, тук ключалка за каретата няма, но всъщност и тук ключалка за каретата си има. Въпросът е как се отваряше този капак. Да, е така отпред се отваряше, точно така. Ето и отвътре, метално шаси отдолу. Всъщност да, шасито, те са отделни. Шасито е това лъскалото, което го виждате, това е част от тялото, нали, облицовката отзад, отпред. Това е капака, имал е пълната шумоизолация, виждате, че тук не изчезва в някакъв момент. Тук има отпред на пластмасовата платка, тя не е занитена, отвинтва се с две винчета, тук и тук. Захваща се тук отпред на тия скоби с пружинките. Така, да, това е действителният превключвател за сила на натиск. Ако има толкова много степени, значи е действителен. Ако има само една степен плюс и една степен минус, значи не е действителен, да има вътрешен превключател, който е скрит под капака. Така, добре, затварям обратно капака, вече не ни трябва, внимателно с превключвателя, така. Пъхнал ли съм го съвсем правилно, май не съм. Да, тук си има две езичета, в които трябва да влезе, значи той се отключва се само отпред, вдига се само отпред по този начин, както демонстрирах. Така, тук имаме нещо, което в по-късните Олимпии от Вилхелмскафен изчезва и той изчезва по много така странен и за мен малко абсурден начин. При по-късните Олимпии, включително при SM9-ката, която от другата ми страна, ще видите следващата седмица, там има само подаване на ролка и не подаване на ролка. Тук има трицветната настройка. Това е за високо подаване на ролка, това е за ниско подаване на ролка и това е изключено подаване на ролка. При по-късните Олимпии настройката за високо подаване на ролка напълно изчезва. Там има само настройката за ниско подаване на ролка напълно изчезва. Там има настройка само за високо подаване на ролка и не подаване на ролка. Което е странно, предвид, че ако имаш двуцветна ролка, няма как да използваш. Не е приложимо за двуцветна ролка от една страна, от друга страна. Дори имаш черна ролка, по-добре все пак да имаш този превключател за червено и синьо, за да може равномерно да се износваш. Странно решение наистина на Олимпия да го направят по този начин. Да, това го показах. Освобождаването на подравнителите. Много приятно пише. Това е всъщност характеристика на всичките така преносими. SM, това не го казах, името SM, произхожда от немско съкръщение, немска абревиатура и означава преносима машина. Това е цяла гама. SM1 е това, което съответства на Olympia Progress от Ерфурт, от преди разделянето на фабриките, съответно на Olympia Elite 1. SM2 съответства горе-долу на Olympia Elite 2 и вече там почват малко да се пропускат цифри в номерацията. В смисъл няма SM6, SM5, SM4, мисля, че няма такива неща. Направо скачат на SM7 след SM3. Мисля, че точно така се получава. Малко бъркана е така наименовката на моделите на Олимпия. Но иначе това е една прекрасна машина. Абсолютно прекрасна машина. Пишеще много удобно, макар че малко са близки разстоянията между клавишите, малко по-близки като че ли, отколкото при SM9-ката, която ми е малко по-удобна като че ли. Тази ми е малко по-не толкова удобна, но във всеки случай и двете машини са прекрасни и тази е прекрасна с по-класически вид, другата SM9-ката е с малко по-модернистичен вид. Разликата в каретите им е никаква. Палците са същите,
Ръкохватките са малко по-различни, използват се тук малко по-съвременните ръкохватки, които се използват по-късно при някои други модели на Олимпия, при S9-ката са сменени. Иначе палчето за освобождаването на връщането на таблаците е също, гледаме в момента. Щеката е почти същата, цветовете са същите, с изключение на това, че хромидните части там са бели. Тук отзад също има бяло. Табелата, тук е важна табелата, ще ви покажа да я видите. Ето я. Olympia Werke AG Wilhelmshaven Made in Germany. Тези неща са за включването в дъното на куфара. Нека я видим отдолу. Вие предполагам не виждате много. Тук има пружинките, които държат, които връщат ударниците. Всичко е запазено, няма прах, няма щети. Беше интересно, че струваше 95 лева, което беше впечатляващо. В днешно време такива олимпии... Днешно време, това аз го казвам все едно е било преди не знам колко години. Но макар че да, всъщност много се смениха нещата от тогава насам. Тогава имаше шанс. Имаше шанс да се намери някоя ефтина Олимпия от Вилхелмсхафен, но от тогава насам такова нещо под 100 лева да струва, дори някой на това нещо би му дал 200 лева, заради класическия вид. И в интерес на истината явно, че се бяха така малко подългали този пловдивски антикварен магазин, от който аз се възползвах много успешно, защото техните машини принципно са скъпи, обаче точно тази беше ефтина. Точно тази беше ефтина, а това е рядка машина, която не съм открил до сега на кирилица. Въобще не съм открил на българско бяло тогава насам. Без значение дали на кирилица или на латиница. А са се произвеждали на кирилица очевидно и някъде ги има. Някъде със сигурност ги има, може и в не много голяма бройка, но някъде със сигурност ги има. И се радвам, че притежавам една от тях. Без всякакво съмнение. Ами мисля, че това, което мога да кажа за тази прекрасна Olympia SM7. Очаквайте следващата седмица също толкова прекрасната, макар и малко по-скромна като дизайн, SM9.